фотографът Ивайло Сакелариев, скулпторът Румен Михайлов и драматургът, сценарист и режисьор, доцент Юрий Дачев са носители на наградата на Шумен за изкуство и култура. С таен вод комисията единодушно подкрепи номинациите им. Ивайло Сакелариев получи званието в раздел фотография, видео и кинотворби. Ако имаме майстори в този жанр, Ивайло е един от тях. Румен Михайлов получи наградата за изработката на паметника на благодарността към българския народ от страна на арменската общност. Това е един утвърден творец в града ни. Скулптурата е една от, мога да кажа, от запомнящите се. Доцент Юрий Дачев беше отличен за цялостно творчество в категория дейци на културата и дарители. Останалите предложения не успяха да съберат необходимия минимум гласове. Тази година номинации нямаше в три раздела – театър, танц и журналистика. Наградите ще бъдат връчени в деня на Шумен, 11 май. Финансовото им изражение е 600 лева за индивидуална и 800 лева за колективна награда.